Има нещо специално във влаковете. В ритъма на колелата, в лекото поклащане на купето, в пейзажа, който се разкрива зад надраскания прозорец и малките, сгушени селца в далечината, с симпатичните гарички, които сякаш напук съществуват. Те са ми любими. Минавайки покрай тях, винаги съм искал да сляза, без предварителни планове или бъдещи очаквания. Просто ей така. За да се разходя из селото, за да се изгубя. Там, където никой не слиза. Където влакът дори не спира, защото никой не го чака. Там, където са останали само 10 баби с около 6 крави общо. Там, където хватът се губи. Там. Някъде. И един ден ще го направя. Може да не е с влак, може да не съм сам, ама ще го направя. Ще се изгубя. Нарочно. Имам идея. Планината е висока, но не се поколеба дори за миг. Тръгнах без посока и път към себе си открих. Тръгнах без посока. Трябва ми план. Първият очевиден въпрос е къде ще пътувам. И мисля, че отговорът е още по-очевиден. България. Но не в големите градове, туристически атракции или дори известните села, а в затънтените кътчета, там където обикновенно по принцип няма какво да се види. Втори въпрос. Кога ще направя пътуването? Това лято ми е последното като тинейджър и след това съм възрастен. А възрастните са заети хора. Всички знаят, че заетите хора нямат много време да следват мечтите си, така че преди да стана зает човек, ще пътувам. Лятото ще бъде. Друг въпрос, който е свързан с кога е колко време ще пътувам. И не знам. Когато обиколя България, ще се прибера. Или на 15 септември, защото тогава ми почва университета и трябва да съм тук. Следващ въпрос е с кого ще пътувам? Анастас Шипков, накратко Стас. Учи операторство в надвис и парамедицина не в надвис, някъде другаде беше. Ако някой диво животно случайно ни нападне някога, имаме доктор в екипа. Мотото в живота му е... Всъщност не знам. Чай да му звънна. Бърз въпрос. Какво е мотото ти в живота? Да намериш свободата. Добре. Примерно, откъде да знам? Ясен Атанасов. Яската. И както той сам казва за себе си, В момента се занимава с това да разбера какво ми се прави в живота. и някъде между бягането от диви животни късно вечер и ставането за изгрев рано сутрин, Ясен трябва да се подготвя и за кандидат студентския изпит за актьорско майсторство в надвис този септември. Мотото в живота му е... Опитвай докато не се намериш. Добре. Става. И аз, нали... Моето мото в живота... Обичай Бог, обичай хората, обичай живота. За мен това е един начин да опозная България. Защото смятам, че ще ме обогати. Човек трябва да види какво има наблизо, за да може да погледне надалеч. И смятам, че хората, с които ще бъда на това приключение, са много свестни млади момчета, с които можем да постигнем много. Да, просто един факт. За неочакваните истории, за това какво ще срещнем, дет го няма в сценария. Ние нямаме сценарий. Очакванията са ми доста големи. Вълнувам се от неяснотата. Истории, които не можем да видим в интернет. Тръгнем от някъде, се озовем абсолютно друго място. Гледки, които не можем да кликнем в интернет. Ударих си зъбите. На
тръгваме да правим нещо за България. А храната, която най-много не обичам, е българското сирене. Боболечки, мухи, скакалци. И просто се страхувам, че навсякъде където отидем ще бъдем посрещнати с баници и сирене. Аз опасявам от това, че въобще мога да не ям на моменти, което е опасно. Ще ям гозбата на някоя родопска баба. Си взимам боя. Трябва да бъдем внимателни, да не ни се случи нещо физически и да не фанем разстройство. Къде ще спим? Какво ще ядем? Каквото и където. И така, имаме вече някакъв план, екипаж. Стане един въпрос, защото един екипаж не може да съществува без да има кораб. Така че следващия въпрос е с какво ще пътуваме? Колкото и да искам, с влак няма да можем да стигнем до всяка една точка на България. Трябва ни кола. И така, след много срещи с момчетата, всъщност ги уверих да оставят търсенето на нашето возило на мене. Сега намерих перфектното в Поморие, така че трябва да отидем до там. Всичко върви по план. Къде? Отиваме да съберем ватмобила. Изпускаме влака. Чието. Това е сега стип. И аз супер умрява. Теглихме преди точно 5 секунди стаз за спа. Какво се случва в момента? Значи, не знам какво се случва, държат ме поне 7 часа. Никой не дава информация, паднал мост, умрял човек, или какво е станал, дърво ли е паднал, никой не знае, просто... Следващата спирка е Поморие. Колко пари? Вълнувате ли се, че ще видите нашето возило? Очакване сме, тръпнем. За протокола да споделя, че нарочно им показах снимка на колата, за да може тяхната реакция да бъде искрена. Трепетна. Търсим улица Морска, номер 14. Сега ще видим нашия дом за следващите 40 дена. Нашето бебче. Искам да си затворите очите. Доверете ми се. Още малко. Момчета, може да отворите очите си. Ами, доста свежо, да. Здравейте. Здравейте. Колко време имате тази кола? 2010 година, 23 септември. О, е! Къде му е мигача? Няма такива екстрим. Не, това просто е пълен абсурд. Добре. Чай, че си филмирах нещо. Вие май не сте карали кола, имате ли книжка? Скандал. Значи, преди половин час ставихме колата, вече ги няма чистачките. Аз останах за сватбата на приятели в Поморие тази нощ, а момчетата имаха за мисия да приберат София синия Гларус. Така де, жигулата. Имало ли е масло в колата? Масло имаше ли в колата, защото в момента сме на магистралата и нещо почна да трака и спря колата цялата? Там да е, това оранжево. Това какво е? Значи Ясен отива да сложи триъгълника. Не знаеме дали е от мотора или от скоростната кутия. Но колата тропа. Пали, но тропа.
Какъв е бил проблемът с нашия жигулатор? Разпрали сме гумата. Напусе, бе! Нищо не става, брат. Не сетила. Сетил парцали тук. Значи след сменена гума сме готови да продължим напред. Евентуално. Нещо не ни върви. Сега колата не ще да пали. Бутаме в някакво поле. Какво стана тук, що? Ама работи. Дай. Ще чакайте. Изчакай само тая кола. Часа е 8:30. Жигулата се скапа за 6-ти път и вече няма да опитваме. Ние сме на около 150 км от София. И май няма да я бъде днеска. Тя просто изгасна. Вече сме от 30 часа движение в около 3 различни превозни средства. И сме на път да се качим четвърто. Това е. Сменяме колите като носите кърпи. Вече ни дърпат около половин час. Сопот ли е, не се знае, знае ли се. Току-що ни спря полиция, защото това само липсваше на днескашния ден. Все пак по-добре не може и да бъде. Продължаваме път. Къде се озовахме, Яска? Жигула без Няма да жигула. има проекти. И да, греда. Но въпреки обезсърчението, изтощението и разочароващия фалстарт, трябваше да продължим напред. И така, среща, след среща, след среща, след среща, след среща, намерихме решение. И вие сигурно бихте си казали, че е против всякакъв здрав разум, но... решихме да купим нова лада. Запознайте се с бялата чайка. Още от пробните кръгчета с Ясен се влюбихме. За по-здрава и запазна лада не можем и да си мечтаем. Майсторите казаха, че ще направим грешка, ако не я купим, та купуваме я. И точно ден преди голямото начало. Отново сме в игра. Газ не бъдеш! Чакай бе, ти откъде знаеш, че аз искам син цвят? Защото няма друг. Има зелен. Това е истината. За пари ли отиваш? Такива ли искаш? Също цвят. Не бе, Момчета, готови сме? Здравейте. Имаме списък с лекарства. Първо кислородна вода. Я се. 82. Ето това е нашето возило. Десет минути до тръгване. Ще трябва да е бавареца, бе. Какво става? Братле, и тази Я вода се, не я чай. работи. Това беше края на концепцията. Не мога да повярвам. Няма и един ден откакто я купихме и бялата чайка предаде богодух пред вкъщи. Лада номер 2. Провал. Тези моменти, в които всички планове се сгромолясват, трябва да импровизираш с каквото имаш. Единственото, което имахме, беше старото BMW на баща ми. Но нямам време за мислене, нямаме и избор. Правим пробно кръче, сменяме гумите с летни и товарим багажа.
Това е уникално, човек. Много ме кефи. Айде, дарим, чао. Чао, чао! Благодарим много. Абе, GoPro-то още работи. Кажи му да спре. GoPro, stop recording. Къде сме? В следващия епизод очаквайте. Това не е влизане с взлом.